Zeekr направи електромобил с пробег от над 600 км, който се зарежда за само 16 минути. Да, за 7 хикс говоря. Отваря се ето така. Винаги може да затворите по два начина. Да натиснете бутона или просто да натиснете педала на спирачката. Тази опция има и в Rolls-Royce. Пространството в интериора е оптимизирано доста интелигентно. Имаме два слота за зареждане на телефон, които се и охлаждат на всичко отгоре. Имаме подлакътник от две части. В първата част два къп холдера плюс пространство за малки предмети. Втората и доста дълбок подлакътник, който се отваря от двете страни. Също така имате и допълнителна ниша отдолу, която може да използвате за по-високи предмети, като например бутилка с вода. Имаме и огромен панорамен покрив, който стига до над главите на задните ви пасажери. Кожени отопляеми и вентилирани седалки, LED осветление и наистина премиум материали. Зареждаме се с 1400 км в час. Искам само да видите, че се качихме до почти 330 кВт. Вау! Това определено е една от най-бързо зареждащите се електромобили, които съм тествала. Заредихме на 80%, скоростта е над 200 кВт и всичко това само за 12 минути, а оставащото време за зареждане от 81 до 100% е едва 17 минути. Наистина си е направо премиум. И да, гърбът на седалките е изцяло кожен, както имаме и кожени жабки. И цената му в България стартира от 53 990 евро с ДДС.